Здравей, вътре съм. Аз съм Джистиамер, това е моята кандидатура за Алакрафт. Ето моята къща. И сега аз ще спра да говоря. И така, наслаждайте се на клипа. Cigarette and put it in my mouth. You're the only one that wants me around, and I can think of 1,000 reasons why I don't believe in you. I don't believe in you, and I light me up a cigarette. И да, хора, това ще е от мен да ме приемеш Awakening. Надявам се да ти хареса, смисъл как строя. Така, за въпросите, което съм запомнила, на тях ще отговоря. Пък ако трябва, ако съм забрал някой, ще отговоря в това описанието. На колко години съм? 14. От колко години или коя версия играе Майнкрафт? Играе Майнкрафт 1.7.3. 1.7.3. Друг. Играл съм в привейти сървъри. Да, играл съм в много привейти сървъри. Примерно, как да кажа, значи сървър, който най-много ми харесва да играе е Криокрафт. За първи път влязах в някакъв еди си кой там. След това втория ми беше Крилкрафт, после съм влязал още в няколко сървъра и така. Такъв привет сървъра с кандидатура. Надявам се да ме приемеш, или? Надявам се да ме приемеш. Коментирайте, знаете и чао.